Здравейте, хора! Днеска ще играем Subway Surf. Тук-що си я изтеглих днеска. И само че си имам нов един герой. И това е новият Surf. Искам го. Ще спестявам пари. И ето този е новият и ето. Така, аз сега играя с Джак, където ми е най-готиния, докато нямам нинчето или робота. Така. Нека да почваме да играем. И хайде. Извинете, че не съм качвал много клипове. И сега затваряме игра на някоя друга игра. Игра на Subway, за да ви се реванширам. И буквичка Т. По-добре да го имам. Топ. Като от Clash Royale. Така. И ракета. Извинете, че говори братовчетка ми. Тя... Да, извинете за нея, но... Не знае, че снимам клип. Извинете пак. Оставете на нейния канал един палец надолу, за където ми проваля клипа. Но се там. Сега почвам. Бум-бум. Това е гадно. Тук може да умрете. Бум. Ми сериозна птика. Чакайте! Извинете пак за мама. Тук мога да падам на кой път. Бум. Чака-мака. Извинете пак за брат ми Красимир. Как не загубих? Минах си рекорди сигурно. Ако съм си минал рекорда, ще видите нещо, което ще ми излезне. Така. Мистериозна кутия имаме. И така ще падна шапка. Ето, минах си рекорда. Ето на игра, защото ще стане много дълъг клипа и... Или две. Така. Да сме разпри, извинете. Тук за по-бързо да съм. Тук не гледах, защото ударих Красимир, затова продължавам. И в последния клип пак се направих един за Subway с скейтборд. Въртю! И магнитче. Да си взел пари. Бързо. Такъв топ. Извинете за мама, но... Не съм ми казал път ти хода. Скок и падамка.
Свършило ми. Може една игра. Сега като забързам малко, имам подскачащи обувки. Ще използвам това. Още една хвъртилка. Още една хвъртило. Ракетна раница. Сега ще видите, че не ми се хъби това. Така. Събрах доста парички. Вот. И сега магнитът. Най-готино е, когато имаш магнит тук. Извинете пак за кръстина. О! Не ги видях тези двата. Упражниращи обувки. И загубихме. Това беше от мене. Надявам се да ви е харесало. Ще гледам да правя повече такива клипове. И чао. От мен. До другия клип.